Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днес парламентът обсъжда промени в Конституцията. Току-що става ясно, че всъщност тези конституции не са, че тези промени не са гласувани. С 161 гласа в момента, които не стигат за одобрение, но ще има още едно гласуване. Мои гости по тази тема днес са доцент Наталия Киселова и бившият заместник вътрешен и бившият заместник правосъден министър Андрей Янкулов. По-късно тук идва Любомир Дацов, член на Фискалния съвет. Какво следва, когато хазната не се пълни според предвиденото и дали минималната работна заплата от 933 лева от до година ще покрие инфлацията? Отговорите малко по-късно. Сега започваме с темата на деня. Ремонта на Конституцията. Казвам здравейте на моите гости. Добър ден. Здравейте. Здравейте, доцент Киселова, която е и преподавател, експерт по конституционно право. Андрей Янкулов, който е и старши експерт в антикорупционния фонд. Държа да направя тези уточнения. Новината току-що. 161 гласа са гласували, 161 депутати са гласували. Доцент Киселова, прият ли е този проект? Не е ли прият и какво следва от тук нататък? В Конституцията е предвидено, че за да бъде променена тя, е необходимо да бъдат подкрепени предложенията от 3 четвърти от всички народни представители, т.е. 180. Ако обаче не са гласували в подкрепа на направените предложения 180, то се дава възможност между 2 и 5 месеца по-късно предложенията да бъдат поставени на ново гласуване и тогава, за да бъдат приети, се е предвидило да са подкрепени от 2/3 от всички народни представители. Тоест сега гоним, образно казано, числото 180 народни представители. Ако не се достигне тази бройка от народните представители в подкрепа, най-рано след 2 месеца, така беше и заявката, всъщност, към 6 декември, трябва да бъдат подкрепени от 160 народни представители. Тоест, има шанс все още за тези промени. Ако вашата информация е, че са 161 за, това, така да се каже, дава надежди за подкрепа в следващите месеци. Добре. Дълъг беше дебата днес. Така е, 7 часа и половина. Теми, да, много теми имаше. Не знам откъде да започнем. Христо Иванов в своето слово се върна към Исус Христос и несправедливия процес срещу Сократ. Но аз предлагам да започнем с актуалните въпроси. Двойното гражданство за висшите длъжности. Господин Янкулов, смятате ли, че това е добър текст? Министри, депутати и президенти да могат да стават хора, които имат два паспорта? Вижте, в съвременните условия, където хората са по-мобилни и особено пък така в нашата действителност, където имаме много хора, които са били в България, живели са известен период в чужбина, може да са придобили някакво друго гражданство, могат да се върнат после и да искат тук да бъдат полезни. За мен може да има някаква логика в тези текстове. Но все пак основният акцент на този проект беше заложен за промени в съдебната власт. Покрай тези промени в съдебната власт се вкараха и други текстове, много от които спорни, както и той за гражданството. Аз не казвам, че това е безспорен текст, споделям лично мнение. Иначе ясно е, че има много аргументи в посока на това да се изисква само единствено българско гражданство за вземане на такива длъжности. Но все пак основният акцент беше предвиден да падне върху глава съдебна власт и промените там. Като че ли обаче и в дебата по проекта, но то това е заложено от самия проект, се измести акцента върху някои други не толкова, да не казваме съществени, но не толкова заложени в началото идейни концепции за това как да изглежда бъдещата конституция след нейната промяна. Доцент Киселова, да чуя и вашето мнение за двойното гражданство. Днес някой попита, когато има два паспорта и се е заклял пред две конституции, на кого всъщност ще бъде лоялен? Този президент или министър? Хубаво е да се каже, че всяка държава има определена логика в своето устройство. И в този смисъл, когато е създавана конституцията, е предвидено, че за определени длъжности е необходимо лицата да имат само българско гражданство. И в този смисъл, освен на конституционно ниво, има редица такива
ограничения и за почти всички други публични длъжности, като се премине през магистратите, през служители в Министерство на вътрешните работи, на отбраната, за заемащите дипломатическа служба. В този смисъл, ако се отвори възможността за политическо представителство, а оттам за министри и за президент, евентуално и вицепрезидент, то трябва да се преосмисли и за всички други по-долустоящи, да кажем, спрямо първите мъже в държавата, дали е допустимо да има двойно гражданство. И в този смисъл, ако се отива натам да се отвори вратата, то трябва да си проведем разговор и за това дали в други сектори, правосъдие, служби за сигурност, отбрана, дипломатическа служба, това ще бъде допустимо. Много сериозно беше дискутирано това днес. Според мен, много смело е. Не сме готови за този разговор. Не сме готови. Преди да знаем колко са лицата, които са двойни граждани, например. Тошко Йорданов каза, има такъв народ, сме за, обаче само за граждани на Европейски съюз. Да, защото въпроса с гражданите, да кажем, на Република Турция или бивши съветски републики е така деликатен. Добре. Геополитически е деликатен. Служебните правителства, господин Янков, според вас добър ли е този текст, който въвежда съвсем нова формула за избор на служебни правителства? Премиер ще се избира между три длъжности. Шефа на парламента, шефа на БНБ или на Върховния касационен съд. И той ще посочва министрите. Това добро ли и кой ще носи отговорност за тези правителства? На първо време крие един такъв риск при този стеснен първоначален избор на министър-председателя между тези три длъжности, че, например, може да се изпадне в ситуация, в която нито един от тях, примерно, не иска да вземе поста на министър-председател и какво става тогава. Също така, все пак, например, длъжността председател на Върховен касационен съд към момента, тя не е натоварена с такива изисквания за потенциално бъдещо заемане на поста министър-председател, пък макар и служебен. Някакси никой не би очаквал от председателя на Върховния касационен съд към момента, когато той е избиран, да може в даден бъдещ момент той да стане служебен министър-председател, ако да ще е за няколко месеца. Проблеми на енергетика, на економика, да, за съвсем различни неща. Профила на длъжността е съвсем различен председател на Върховен съд в сравнение с министър-председател. Така че от тази гледна точка крие това нещо рискове. Сега ясно е, че това е заимствана идея. Това не е нещо, което тук някой си измислил. Но все пак трябва тези неща да ги пречупваме малко и през родната действителност и доколко биха били работещи решения на роден терен. Да си представим вариант, доцент Киселова и господин Янков, това, което ни се случи миналата година. Парламента не е в състояние да излъчи на редовен кабинет и така или иначе продължава едно служебно правителство много дълго. Какво ще се подобри? То може също да взема решения, които сега не се харесаха на депутатите, да сключва договори. Всъщност, предложенията относно невъзможността на Народното събрание да избере правителство има два аспекта. Първият е този, който вие казахте, служебното правителство да бъде така формирано, че президента да бъде ограничен в възможностите, измежду кои лица да избира и съответно, преди да се стигне до избор, да направи консултации с парламентарните групи, за да може това правителство да преведе държавата през криза, когато такава настъпи. Политическа криза имам предвид. Вторият аспект обаче е Народното събрание да продължи да функционира, за да има възможност то да упражнява парламентарен контрол вече върху назначеното служебно правителство. За съжаление обаче проблемите тук са такива съвсем на пръв поглед битови. Ако се случи нещо с министър-председателя, служебния, сега в момента има възможност президента да назначи друг. При това лимитиране обаче, президента, ако е предложил на един, втори, трети е приел и се случи нещо с него, първите двама отново откажат. А те могат ли да откажат?
Те имат ли тази свобода да откажат, защото така, както е предложена, толкова те стеснени? Така, както е предложена нормата, могат да откажат. Тогава може да има криза. Изобщо да нямаме служебен премиер. Така е. Поради тая причина днес в дебата беше повдигнат въпроса и ще се търси вариант или да се разшири кръга от лица, измежду които президента да избира, или това беше, така да се каже, открехната врата от страна на БСП, да се мисли за нормативна уредба на правителството. Тоест закон, за да може да се ограничат и, както вие казахте, ако се наложи по-дълго да управлява, да има нормативни рамки, в които да бъде ограничено правителството, за да не взима дългосрочни решения или ако взима, това да бъде в синхрон с парламента. Атанас Атанасов също предложи тази идея да се направи специален закон. Той след той това... при идеята на Корнелия Нинова. И аз затова казвам отворена врата, защото според мен ще търсят подкрепа извън трите парламентарни групи, които са вносители. И сега, господин Янков, стигаме до сърцевината, както казахте, на тези промени, съдебната реформа. Тук също имаше много остър дебат. Това разделяне на двата състава окончателно. Някой казва, това е противоконституционно, то ще падне в Конституционния съд. Защо изобщо си губим времето? Добро ли е? И до какво ще доведе? Аз винаги съм застъпвал становището, че пълното премахване на пленума на Висшия съдебен съвет не е добра идея. Пленума трябва да остане да съществува, макар и неговите правомощия да бъдат допълнително ограничени и на база на сега съществуващите. Ясно е, че това е единен европейски стандарт, не може да има никакъв спор по него, че прокурори не могат да участват при решаване на кариерните въпроси на съдиите. Тоест, при запазване на пленума, той не би трябвало да избира председателите на двете върховни съдилища, които трябва да се избират от съответната колегия. От съдийската колегия те трябва да се избират. Тоест, прокурорската колегия ще избира главния прокурор. Така е заложено в проекта, но според мен удачното е пленума да остане и той, например, да решава въпроса за избор на главен прокурор. Защото ако този въпрос бъде оставен за решаване само в прокурорската колегия, както и да бъде конструирана прокурорската колегия, каквото и да бъде съотношението вътре на политическата и професионалната квота, все тя ще бъде доминирана от едната от двете квоти. Би било хубаво да има един балансиращ елемент при избора на главен прокурор, който най-удачният такъв се явява съдийската квота в момента в Висшия съдебен съвет и в бъдещия Висш съдебен съвет, след като бъдат прекроени бройките на квотите. И тогава пленума, като избира главния прокурор, това да става и с участието на съдиите. Това би било за нашата действително, за мен едно много удачно решение. Другия естествено проблем с пълното премахване на пленума е това, че евентуално би могло да влезе в колизия с конституционната разпоредба, дали може да бъде направено такава промяна от обикновено Народно събрание. Тук доцент Киселова може би може да каже по-добре от мен какви са проблемите в този аспект. Но чисто по същество, когато говорим от гледна точка на полезност, за мен цялостното премахване на пленума не би било правилно, не би било полезно и добро. Това е есенцията на реформата на Христо Иванов. Той всъщност това иска, нали? Затова подаде оставка по-рано. Ами не е точно така, защото есенцията и това, което се поставя в центъра на дебата, е гарантиране на независимостта на съда като крайъгълен камък на постигането на правовата държава. Това нещо може да се гарантира и при запазване на пленума, и при ограничаване на всяко участие на прокурорите при кариерните въпроси на съдиите. Не е необходимо да се премахва пленума, за да се гарантира независимостта на съда. Това смятам, че е безспорно положение. Доцент Киселова, ще сгазят ли Конституцията депутатите, ако приемат този текст, така както го гласуват на първо четене? Сега първо да кажем, че въз основа на едно решение от преди 20 години, всъщност е ограничена възможността да се от днешна гледна точка да се раздели съществуващият орган на два самостоятелни. И за да се приближат максимално до това тълкователно решение от 2003 година, поради тая причина са стъпили на това да се запази наименованието Висш съдебен съвет на вносителите и тези 25 членове към настоящия момент са разпределени. Всъщност спора вече няма да бъде дали
са достатъчно независими съдиите и са се отделили от прокурорите. Въпросът ще бъде в следващите седмици и месеци дали предвидените членове на прокурорския съвет, ако приемем, тъй като е много вероятно да остане пленума под някаква форма с изрични правомощия, дали 6 от 10 членове на прокурорския съвет могат да изберат главен прокурор или ще се премине към пленума да го избира. Това е първият въпрос. За да не се каже, тъй като в това тълкователно решение е предвидено, че не бива главният прокурор или председателите на двете върховни съдилища да бъдат избирани косвено през представителите от Народното събрание, нали, защото повече са излъчените в този прокурорски съвет. И другата пречка евентуално ще бъде как да се балансира, че да се даде възможност все пак тези 6 от 10 да не влияят прекалено много върху кадровото развитие на прокурорите. Защото това бяха днеска част от обвиненията. Да, каза, но това са въпроси, че се политизира тази квота. Но това са въпроси вече в детайлите. Първо, независимост и автономия и самоуправление за съда, за съдиите и ограничаване на прокурорите в рамките на наказателното производство и по изрични текстове участие в граждански административни дела. Понеже времето почти отлетя, как разбирате идеята за децентрализация на прокуратурата? Днес някой каза, може във всяка област да си има отделен прокурор, който да си бъде човек на там местния олигарх. За съжаление, тази идея фигурира като едно изречение в мотивите към проекта, но тя не е по никакъв начин развита и от проекта не се разбира какво ще се цели с тази частична или този елемент на децентрализация, както фигурира в мотивите. Трябва ясно да се каже, че това, че прокуратурата е централизирана, има своята идея, своя смисъл. Да има вътрешен контрол, иерархичен контрол от горестоящия върху долустоящия прокурор. Ако тези отношения на вътрешен иерархичен контрол бъдат елиминирани и променени, така че горестоящия да няма такава власт върху долустоящия, то тогава тази система на контрол, която съществува в момента, трябва да бъде заменена с друга система за контрол, който може да бъде само единствено съдебен контрол. Но това би означало всеобхватен съдебен контрол върху всички прокурорски актове, ако няма голяма част от тях да подлежат на иерархичен контрол. Такова нещо у нас, аз много съмнявам, че ще бъде възприето на каквото и да е ниво да бъде въведено. Децентрализирана прокуратура, има такива примери европейски за по-децентрализирани прокуратури, но там прокурорските решения подлежат на всеобхватен съдебен контрол. Едната система за контрол трябва да бъде заменена с друга. Ако не бъде заменена, това е отваряне на вратата към произвол и би било ужасно погрешно решение. Доцент Кисалова. Според мен, въз основа на мотивите и на предложеното главния прокурор да бъде административен ръководител на Върховната прокуратура, всъщност предполагам, че това са имали предвид да се ограничи така, фактическата и юридическа власт, която има друг смисъл. Вие влагате по-дълбоко съдържание, както и колегата Янко. Според мен стремежът е бил да се ограничи главния прокурор, но това провиждам аз и то е само до това той да има административни възможности за влияние върху прокурорите във Върховна прокуратура. И само финално да кажете, може ли сега президента да наложи вето върху приетите на първо четене поправки? Те не са приети. Те не са приети. Добре, ще чакаме декември месец, както предположиха, да, за да видим дали по бавната писта ще бъдат приети. Много ви благодаря за това участие. Ще ви очаквам отново. Разбира се. След малко тук влиза бившият заместник министър на финансите Любомир Дацов. Свършват ли парите в хазната и защо? Да чуем какво каза Бойко Борисов по темата.